Уважаема госпожо Председател, уважаема госпожо Заместник-председател на Министерския съвет, уважаема министър Аврамова! Моят въпрос е относно работата на фирмите, наети за поддръжка на държавните пътища в Смолянска област. И по-конкретно съм развила въпроса пред Вас, че моля да ме информирате кои фирми са избрани да поддържат държавните пътища през тази зима, с каква техника и с какъв човешки ресурс разполагат на базата на избора, обществените поръчки или търгове и каква е Вашата оценка като министър за тяхната работа. Задавам този въпрос, защото има голям обществен интерес. Госпожо министър, всяка зима при тежък сняг или при голям сняг, ние, родопчани, изпадаме в бедствие, което не е било. Паралелно с това, това са държавни пътища, Родопската област, Смолянска област е само на колела. И тук стои съмнението и въпроса. Фирмите, които се явяват са строителни, да. Целогодишен е строителният процес, дали техниката, с която те се явяват пред АПИ или на търговете, не е някъде по строителните обекти и паралелно с това да се наемат подизпълнители на един камион, едно гребло отпред и да няма нормална техника, която да поддържа проходите. Особено преди две седмици се получи така, че такова чудо в историята, последната на Родопите е нямало. Предела затворен, Рожен затворен и самия национален курорт Пампорово. Сега, трябваше ли да идва ръководството и при всеки голям сняг да идва ръководството на АПИ и ръководителя на бедствия и аварии да поемат? Това говори и за други въпроси относно функционирането на областта. И тъй като въпросът е с голямо обществено звучение, моля да отговорите по начина, по който съм го задала. Благодаря ви. Благодаря, уважаема госпожо Янкова. Заповядайте, госпожо министър, за отговор. Благодаря, госпожо Председател, уважаема госпожо Янкова, уважаеми дами и господа народни представители. Агенция Пътна инфраструктура има сключен договор от 1 декември 2014 година с ДЗЗД Смолян Юг, град София, за поддържане превантивно, текущо, зимно и ремонтно-възстановителни работи при аварийни ситуации на републиканските пътища на територията на област Смолян. В състава на дружеството влизат Трейс Груп Холд, град София, ИСА 2000 ЕОД, град София и Трейс Пътно строителство АД, универсален правоприемник чрез вливане на Родопа Трейс АД. Договорът е сключен за срок от 48 месеца или 4 години от 1 декември 2014 до 30 ноември 2018 година. Поради изтичане срока на договора на 30 ноември 2018 година е сключено допълнително споразумение между страните, съгласно което срока на изпълнение на дейностите по договора се удължава до сключване на договор с участник, определен за изпълнител в резултат на проведена процедура по реда на Закона за обществените поръчки. Това от своя страна означава, че през зимния период 2018-2019 изпълнител на поддържането в област Смолян е същото ДЗЗД Смолян Юг. Съгласно оперативния план за зимно поддържане, изготвен от фирмата изпълнител и утвърден от Агенция Пътна инфраструктура, минималният брой на машините и автомобилите, които обслужват област Смолян, е 114, разположени в 13 опорни пункта за зимно поддържане. В началото на всеки месец се прави проверка на наличните количества инертни материали, сол, пяски и химически вещества за областта. Към 8 януари тяхното количество е 12 тона пясък, 2 тона сол, 8 тона химически вещества сухи. Материалите се използват постоянно и се зареждат непрекъснато по пунктовете. Относно оценката, която ви искате да дадем на пътно-поддържащата фирма, искам да отбележа, че в обстановката в област Смолян в края на януари беше изключително осложнена поради продължителен и обилен снеговалеж и допълнителни затруднения в резултат на това. Със заповед на областния управител на област Смолян от 26 януари бе въведено бедствено положение на основание
паднали множество дървета, прекъснати електропроводи, спряно ел захранване, стеснена и намалена проводимост на републиканската и общинска пътна мрежа. Заповедта е издадена с цел провеждане на спасителни и неотложни аварийно-възстановителни работи, както и ликвидиране на последствията от снеговалежа. Освен падналите дървета, които блокираха работата на почистващ техника, сериозно затруднение за осигуряване на проходимост създадоха и нерегламентирано паркирали пътни превозни средства на платното за движение на републикански път 3-864 Проглед Пампорово-Стойките и път 3-8641 Пампорово-Смолян, обслужващи курортния комплекс Пампорово, както и неподготвени за движение в зимни условия моторни превозни средства. Ограничено бе движението за всички превозни средства през прохода Превала, а преминаването през Пампорово, прохода Пампорово се извърши чрез регулиране от страна на органите на пътна полиция. Част от републиканската пътна мрежа в областта беше отворена за преминаване, а някои участъци бяха затворени за движение, като път 3861 и 38631. Тази извънредна за цялата област обстановка пътно-поддържащата фирма беше мобилизирана над 50 броя снегопочистваща техника, като бяха осигурени допълнително 3 броя роторни снегорина, 2 комбинирани машини и автогрейдър, с които да се обслужат критичните точки. От районите, в които нямаше толкова обилен снеговалеж, са насочени допълнителни 10 единици специализирана техника в участъците, водещи до Рожен и Пампорово. Още в първия ден ръководителя на Агенция Пътна инфраструктура пристигна на място, за да координира лично работата на екипите. За преодоляване на бедственото положение областно пътно Смолян и фирмата изпълнител работеха в непрекъсната координация заедно с останалите институции, областна администрация, областна дирекция на МВР, екипи на регионалната дирекция пожарна безопасност, защита на населението, общините на територията на областта и управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура. Независимо от изложеното до тук като обстоятелства, към пътно-поддържащата фирма ще бъдат направени следните препоръки за по-добра организация на работа. Човешкият ресурс на фирмата трябва да бъде увеличен, защото Смолян е една от най-критичните области през зимата, а опорните пунктове са с голяма отдалеченост един от друг. Осигуряване на технически ръководител за всеки опорен пункт от дружеството е от изключително важно значение за добрата организация на дейностите по зимно поддържане. По-добра координация на изпълнителя с териториалните структури в областта, с техническите ръководители на опорните пунктове и с управителния съвет на агенцията с цел повишаване ефективността на работата. И трето, при изготвяне на оперативния план за зимно поддържане на републиканските пътища на територията на област Смолян за следващия зимен сезон ще бъдат завишени изискванията към изпълнителя за осигуряване на специализирана техника, ротори, грейдери и автовлекач. По този начин ще можем да реагираме по-адекватно и ще се минимизират случаите за блокиране на движението, както се случи в тази ситуация. Благодаря ви. Благодаря, уважаема госпожо министър. Госпожо Янкова, за реплика заповядайте. Уважаема госпожо председател, министър Аврамова, може би беше добре, че ви зададах въпроса, за да привлечете вниманието. Последните извори са особено важни, но не ги правете за следващата година. Когато се чистят родопите и трите прохода, задължително трябва да има поне 2 роторни машини. Национален курорт с добавена стойност, с страхотна антиреклама беше. В случая затворен, да, синоптиците предупреждават, това означава максимална мобилизация. Аз съм убедена и искам да ви поканя, ако днеска тръгнем с вас за Смолен и поискате да се построят колите, с които се кандидатства, вие няма да ги видите тези коли. Поради тази причина се обръщам към вас, ако приемете моето предложение. На сайта на АПИ, на сайта на областна управа, на сайта на районното пътно да бъдат качени номерата на всички фирми. Измислете на колите да има стикери и на стикера да пише машина поддържаща път еди кой си. Това са малко пари, но това ще има доверие, гражданския контрол, хората ще ги виждат машините.
И не е нужно ръководителя на АПИ да го клонираме или да го изпращаме. Това означава, че и държавността е в проблем. След като има жълт код, че ще има голям стиговалеж, какво правят колите по пътя? После, че са глобени, това е постфактум. Тоест, моето предложение към вас е, вие сте направили изводите, коментирали сте ги междуинституционално. Вчера видях, че областният управител, може би поради питането, е събирал институциите и са правили изводи. Затегнете контрола и искайте и настоявайте да не ви лъжат. Искайте по-голяма публичност. Това е полезно за самото управление, за доверието на институциите. Аз не искам да бъда един от хората, който е деструктивен, но искам в страната да има повече доверие и родопчани да живеят по-спокойно. Затова отново ви привличам вниманието, нека ръководителя на пътно управление направи преглед, ако трябва повече пари за региона, но и сега да има ротори, грейдери, за да могат проходите да се чистят. И нашата икономика там да бъде възможност тя да функционира и в зимни условия. Още повече, че има страшно много горска техника при такова едно бедствие и когато има бедствено положение, могат да бъдат мобилизирани и самите фирми. Дръжте по-накъсо институциите и не позволявайте на каквато и да е цена те да ви лъжат, защото да не изгаряме доверието на хората, отново се обръщам към вас. Въведете публичността с имената, с номерата на фирмите, с номерата на машините и залепете стикери. Хората да контролират така, както пътните работници имат на гърба си номерче и фирмата, нека на машината да се вижда това. Това ще бъде полезно за гражданския контрол. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо Янкова. За дуплика, госпожо министър, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо Янкова, абсолютно съм съгласна с изводите, които направихте, с препоръките и предложенията, които направихте. Абсолютно съм съгласна, че Агенция Пътна инфраструктура и Министерството харчат обществени средства и трябва да има прозрачност и контрол за тяхното изразходване. Приемам вашето предложение да има прозрачност и в това, кои пътно поддържащи фирми имат съответните машини и те да бъдат отбелязани с стикери, така че хората да могат сами да виждат и да контролират. А иначе в оперативния план са включени 3 роторни снегорина. Това е, което е трябвало да има на място в действие. Един автогрейдер и така нататък, да не ги изборявам, всички видове машини и автомобили, общо 114 единици и 89 броя снегопочистващи. Така че благодаря ви за предложението. То е конструктивно и аз го приемам. Благодаря, уважаема госпожо министър. И